μικρό παιδί, μέσα στην καρδιά μου υπήρχε αυτός ο Άγιος, ο Άγιος Εφραίμ. От малко дете в сърцето ми присъства този голям светец, Ефрем великомъченик и чудотворец. Има хилей и светена вода от светеца в къщата, където пораснах. От малък, за мен той беше светия още преди да го обявят за такъв. Изведнъж стана нещо разтърсващо и изригна в сърцето ми. Чух, че е обявен за светия на православната ни църква, свети Ефрем. Тази новина беше за мен като ядрена експлозия в сърцето ми. За мен, свети Ефрем, е един велик светия, даже сред най-големите. С сълзи в очите и уважение към личността на светията на сърцето ми, свети Ефрем, хиляди хора от всички краища на земята идват, за да се поклонят на светите мощи и иконата му. Всяка година много гърци се събират на празника на 5 май, за да се участват в светата литургия. Това е нещо, което пълни сърцето и радва душата на всеки грък. Не съществува човек, не съществува вярващ, който да не усети чудното присъствие на светеца. И едно такова чудо се случи на мен, смиреният раб Божий. Спомням си, че когато първия път трябваше да изпълня тропара на светеца, сълзи на умиление и радост ме изпълниха, защото щях да пея тропара на светеца на сърцето ми, тропара на светия мъченик Ефрем. Това беше много съкровено преживяване. Благословението и любовта му да имаме. Амин. Του Αγίου του Μεγαλομάρτυρα Ефρέμ, την ευλογία του και την αγάπη του να έχουμε όλοι μας. Αμήν. Εν όρη των αμόμων ως περίλιος έλαμψας και μαρτυρικός Θεοφόρε προς Θεόν εξεδίμησας βαρβάρων υποστάς επιδρόμας Εφραίμ μεγάλο μάρτης του Χριστού διά τούτο αναβλήσεις χαρινάει της ευλαβός βοσίσι δόξα το δεδοκό της ίσχυν δόξα το σε θαυμαστός αντί δόξα το ενεργούντι διά σου πασί.